Доброто с първите за деня новини по света и у нас. 121 са новите случаи на коронавирус при направени 1207 теста през последното денонощие. Това показват данните в един информационен портал към полунощ. Положителни са 10% от направените проби. Починали с COVID-19 са 9 души. Оздравелите са 180. В болница остават 2874 души. 283 от тях са в интензивни отделения. 24 души са вакцинирани през последния ден, показват още данните. Започва масово тестване на учителите като подготовка за следващия етап от вакцинационния план в страната. Целта е да се установи каква част от тях са преминали COVID-19 преди връщането на част от големите ученици от 5 до 12 клас присъствено в училище. Тестването е доброволно и безплатно. Предстои и масова имунизация на преподавателите. За сега малко над 20% са заявили желание да се вакцинират. В България пристигат още 14 040 дози от ваксината срещу COVID-19 на Pfizer-BioNTech. С тези количества се компенсира част от забавянето на предишната доставка на производителите. Остават още малко над 2000 броя, които от Pfizer ще се ангажират да доставят през месец февруари. Ваксините ще бъдат приети в логистичния център, откъдето ще бъдат разпределени по РЗИ-тата в страната. Израел затваря за пътници летище Бен Гурион, считано от полунощ до неделя. Посолството ни в Тел-Авив информира, че пътуващите ще бъдат възпрепятствани да влизат или напускат страната, освен в случаите одобрени от специална комисия. От Министерството на външните работи апелират гражданите да имат предвид, че консулската служба работи само с предварително записан час и при спазване на изискванията за носене на маска, спазване на дистанция и санитарен контрол. Над 100 души бяха задържани по време на протести срещу мерките в Нидерландия. Хиляди протестираха в Амстердам и други градове, след като властите въведоха вечерен час за първи път от Втората световна война насам. Напрежението се покачи в нидерландската столица, стигна се и до сблъсъци между демонстрантите и полицията. Протестът, организиран от представителите на ресторантьорския бранш, е под надслов «Спрете затварянето». Хората били призовани да се разотидат, но отказали. Част от тях проявили агресия, а за да ги разпръсне, полицията използва водни уръдия. И отново случай на заразяване по високите етажи на политиката. Мексиканският президент Лопес Обрадор е с COVID-19. Новината съобщи самия той в Twitter и допълни, че се чувства добре, а симптомите му са леки. Въпреки заболяването си, президентът ще разговаря с руския си колега Владимир Путин. Двамата трябва да обсъдят бъдещи доставки на руската ваксина Спутник В. Заразените в Мексико са 1 милион и 750 хиляди. Жертвите на вируса са 150 хиляди души. Действащият президент на Португалия Марсело Ребело де Соуза спечели втори и последен мандат. 72-годишният бивш професор по право е с умерено консервативни възгледи. За него гласуваха над 61,5% от португалците. Де Соуза е изключително популярен в страната си, а преди да влезе в политиката става добре познат като анализатор, канен в телевизионни студия. Втора в президентската надпревара остана бившата евродепутатка от социалистическата партия Ана Гомеш. И към някои ограничения по пътищата у нас. Движението от 42 до 43 км по автомагистрала Тракия посока Бургас се осъществява с повишено внимание поради монтиране на мантинели в аварийната лента. И отново заради монтиране на мантинели на автомагистрала Тракия, движението от 39 до 41 км посока София се осъществява с повишено внимание. Временно движението по пътя Сатовча до Спат от 38 до 40 км се осъществява с повишено внимание поради нарушена пътна настилка. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега, поглед към прогнозата за времето. Владо, разбрахме днес, нахлува по-студен вятър. Трябваше да се обърне от южен на северозападен в
Факт ли е вече? Точно така. Не в следобедните часове вече ще бъде факт, а до тогава остава в сила предупреждение за пориви на вятъра на места над 80 км в час, особено в районите северно от планините. Следват подробностите.